от Ричмонд Vintage. Това е една фирма за луксозно мъжко облекло в Русе, чието мото е: нека да прославим България, да изберем българското. И как да направим това? Да направим България разпознаваема навсякъде по света. И те са преценили, че единственото уникално, неповторимо и единствено българско, това са нашите неравноделни ритми. Затова тяхната кампания, която започна януари месец и в която февруари ние взехме участие и дори получихме награда, е точно за популяризиране на българските танци. 24 май е кулминацията и ще се качват клипове от всички тържества в България, както на абитуриенти, както на ученици, както на всички хора, на танцори. След това предстои втория етап, в който наистина разпознай българското, идеята ще бъде да направи така, че навсякъде по света България да бъде разпознаваема. Сега ние ще направим наистина с Янина едно хоро, след което искам да ви поканим на едно право хоро, всички, за да го направим заедно.